Значи днеска денят е прекрасен, Варна топло е. Реших малко да хапна и сега отивам да взема Яна. Тък му извъннах, да се надяваме, че вече е готова. А дано! Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, bass. Yeah, it's pretty clear. I ain't no size 2, but I can shake it like I'm supposed to do. 'Cause I got that. First, let me take a selfie. All the right junk in all the right places. I see the magazines working out Photoshop. We know that shit ain't real. Come on now, make it stop. If you got beauty, just raise them up. 'Cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. Сега, да. 5 минути по-късно, да. 5 минути. Малко закъснях. 5 минути. Малко. Аз съм Сесу. Аз съм Яна. Да. Вече едва се научи името. Беше трудно. Много. Да. И ние сме Purple Unicorns. Днеска времето е прекрасно, затова решихме да снимаме навънка. Не влизам в кадър, бе, тапанар. Да. Темата, която избрахме за днешното видео е съседите. Случвало ли ви се, когато се приберете вечер или когато вашите се приберат, да се случи следното? Скъпа, прибрах се! Къде си? Кухнята съм, мило, чакам те! О, днес ти беше много изморителен ден. Кога е тане? Още пак ли? За пореден път, бе! Чуя! Отново надува музиката! Знаеш ли колко пъти казах? Ела да те видя, зайче, ела да те видя, как си, ела да, ама жирата е във васата. Перфектно. Салатка съм ти приготвила. Това не е ли супа? Не, зайче, това е салатка. Децата са при баба си. Аре, нотни най-после! Какво да направим, бе? Готвай ти казвам! Чакай, сега ще дойде да тропа съседката. Еми да дойде! Ще я науча! Пенка като дойде сега, какво ще правим? О, толста и Пенка, че ако Ганка разбере от среща, ще послуша там китарката. Изляш, искаш ли да си нещо да пиене? Ай, как да се наям от това? Ти чуеш ли? Гаси дънданията! Чакай, аз ще чуя да говоря с нея. А именно това бе капризния съсед на входа. Следващите съседи са шумните съседи. А именно това са съседите, които всички най-мразим. Някакви да ти надуят чалгата на Макс, докато ти се опитваш да си починиш. Абе хора, не сте единствени в този вход. Следващите са изкафелите шпиони. Нянке, мама, тук! Кажи, Пешо! Ела да ги чуеш! Ко става, Пешо? Идвам! Георгиеви пак са карат с оная отгоре! Чакай, че не ги чувам с тихо! Бре! Та сега, ко? Радка да се справям! То сега яде нещо, бе! Да
срачка! Ти направи нещо, сега го слушам за ядене. Естествено на 100% във всяка една кооперация, къща, район, квартал и така нататък, има по една-две такива бабички, които се А може и да гледат... са и дядовци. И това го има като вариант. Да. Които се гледат да научат най-последните новини относно съседите си. То било да научат кой родил, кой са препънал паднал, кой си засял нова китка. Кой кога си е пуснал водата и кой кога си е хвърлял буклука. Като става въпрос за буклук, следващите са нахалните съседи. Това е то, драги зрители, да си хаштаг нахален. Много нахален. Супер нахален. Като тебе. Как е възможно, човек? Значи, събираш се буклука, имаш си у вас място, където се съхраняваш буклука, после наведнъж го изхвърляш. Ти молица да вземеш една турбичка да се я метиш през терасата. Ей! Беше препълнено! Аз напускам! Повече ефирно време за мене. Следващите са съседите чужденци. На всеки му се е случвало просто да излезеш от вратата си и тогава да ти се случи... И просто след това чуваш ето това. Und das ist doch eine Naturwissenschaft. Кой каза? Was? Не у вас, у нас. Was hast du gesagt? Не, нямам газ, свърши. И да, просто е страшно дразнещо. Все пак хора в България сме научите българския език. Веднъж имах една случка, където взех си говорих с едни англичани и те не можеха да кажат кашкавал. И също така, после като дойдоха на гости вкъщи, нали, показаха ми една възглавница и ме питаха това как е на английски, аз казах pillow и те ме питаха как е на български, аз като им казах възглавница и те бяха What? Аха, ясно. It's just a fucking pillow. Yeah, everybody knows that. Ма не знаят за възглавницата. Ако вие имате такива съседи или се сещате за други, Разкажете ни долу в коментарите. Ще чакаме вашите истории. Дойде времето да ви кажем и за нашата рубрика, която ще заснемем в следващия месец. Рубриката се казва От Него изкопа. Задавайте ни въпроси колкото се може по-странни Предизвикателства колкото се може по-нелепи. и по-трудни. Ако това видео ви е харесало, дайте палче нагоре, или 2, или 3, или там колкото се може повече. Абонирайте се за нас. Долу в описанието ще намерите нашата страница в Facebook, Instagram и всички други социални мрежи, които използваме. Purple Unicorns! We love you! Аз съм Сисо. Мълчи, бе! Тъс пак не си пила хап, защото... Както да е, естествено... Случва ли се? Като ти си. Духа другите си. Чакай, забравих. Шпиони. Да. Изкофелите. Добре, давай. Това ще са изкофелите. Изкофелите шпиони. Темата, която избрахме за днешното видео е... Внимайте, ще ви покажем... Чакай, забравих си репликата. Хаштаг да си забил да не знаеш какво да кажеш. Сцепи